И здравейте на всички ми гледате. Аз искате им си днес правя видео с фейскам. И така, хора, да поговорим за видеото, което бях качила днес в Даскало, че видяхме НЛО. Най-даже написах цитат, който ми е фен. Ще им пояда, че това че са извънземни. Даже ще го фиксирам коментара. Фиксиране. Ето хора, значи, аз ще кажа случката как стана това. Значи, ходим си аз, Дени Беги, Митака Беги, Васко 07 и Асен. Бяхме си ходили и по едно време гледаме небето, НЛО. Гледаме го 25 секунди, аз тук се затъпях, ще аз го снимам, но се затъпях здравата. И по едно време се превърна в самолет и решихме да го снимаме. Решихме да го снимаме това нещо. И реших да го снимам и всички това, кажа го. Сам се каза на някакви такива питания. Интич Мастър ми повярва, че това е НЛО. Защото как нормално е, нормален самолет ще върви надолу, е така. Е така надолу ще върви. Как да факт това? Как ще върви нормален самолет надолу? Надолу как ще върви? Това по принцип го прави НЛО-та. Значи отираме на там. Всички целият клас отидаха да викат госпожо, отиваме да видим едно нещо там до Ореха. Защото там има един магазин Орех, че точно там се бъсна НЛО-то. Отиваме какво да видим НЛО вътре си извънземни. Тогава бях спрял да снимам, телефона ми беше останал в директорката, защото ми го взе, защото сме снимали Даскало. А сега си го отканах от директорката. Бях си го взел от директорката от джоба им, защото съм... И така. Значи, отидахме, видяхме НЛО с извънземни коли. Не избягахме като някакви кокошки тук вземе да викаме, избягахме, госпожо, видяхме това. Накрая като заведаме госпожите, това нещо изчезна. What the fuck? Изчезна това нещо. И така. Беше изчезнало също. Аз бях телеската им си. Също искам да питам кое интро да ползвам. Защото едното интро е мое, другото е на FireSBG. Ето го на FireSBG интрото. И самото интро ма кефи. Другото интро е The Base Gamer. Ето го. Другото ме еде. Видео ще е направено. И така, ето го клипът. Чакайте, госпожо! Ето хора! Ето това е собственика на телефона. What the fuck? Казвам ти, мислите еби си също? Собственика на телефона? Много хора, какво ще кажете? Не знам, човек, аз съм видел. Доста хора ще мислят, че това е самолет. Вижте хора, вижте па! Добре хора, дай за малко телефона. Разбиват се! Добре хора, всички хора могат да си помислят, че това е самолет, но това е НЛО ми видяхме как се превръща в самолет за бърза. Нали? Видяхме. Да, но знаете какво? Но знаете ли какво? Христина, знаеш ли какво? Те имат пропазача, те имат пропазяваща машина. Вижте хора, гледайте ме, пасовата. Така беги, който не знае, аз съм и така беги. Аз съм ти къде и всъщност. Абе, той се движи надолу. Ето, зави. Всички са... О, да, хора, зави! What the fuck? Всички знаят. Там самолет върви надолу. Абе, той върви надолу. Значи се извънземните. Хора, това е в тебе, снимай. Това е в... Ето го човека Асен, това е Асен. От четвърти много голям от мене. Даже бяхме ходили с него. Не хора, по принцип истинското ми има Асен, че всички му викат Алекс или Аксел. Шугувам се хора, това е Аксел, предишния, който бях писал на Влади. Шугувам се бе хора, това е не ме прави от четвърти клас. се случва. На живо! Че един
таблетата ви ще зави, вижте микроскопично. Ние разбрахме по лифен чат. ISLState.bg чат. И така разбрахме, че той се променя в фора. Ако искате ме вярвате, ако искате не ме вярвате. Но аз съм геймър, не съм специалист. Аз съм геймър. Това е пребързаваща машина, която е снимана в 22 часа и 14 минути. Нека хора да преместваме това нещо на нашата планета. И нека предавачката за това Слендина, аз пък Слендина, Христина да разкаже. Това е как ти страх? Това не е някаква шега, да да сме знаеш това е. Дай телефона, Будаковата тъси вече, доста загази. Хора, това тук са, защото Сем беше загазил, защото беше почнал да закача с него се ученици, за това чувате Будакова вземам да търси. Това е директорката на нашата даска на училището. Вие се закачате. Ама не се закачам. Остана. Казвам вам, край хора и чао. Аз му викам Асен, защото харесвам му викат повече Асен. Също долу в коментарите пишете, кой трябва да използвам пак, пускам интрото, за да ги видите. Идвайте на FireSBG на DBase, на вас кой най-много ви харесва на DBase Gamer. Не бе, на FireSBG. Аз това песен да наизуст. Също долу в коментарите може да ви задавате въпроси. Аз ще направя отделно видео, на което ще отговаря на вашите въпроси. И също, аз бях Тенската MC и... Чао, чао!